Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Това е третия ден на Intel Extreme Masters Katowice 2015 и аз отново мисля да ви разходя насам натам из различните зали, като мисля да завърша това видео с евентуално опит от моя страна да ви покажа сподек, в който в момента се провеждат League of Legends игрите. Започваме, драги зрители, отново от тук. Виждаме, това е някакво коридорче. Днеска е много пълно вече, тъй като е събота, естествено вече първия почивен ден. Нахлуваме в първата зала. Показах ви онзи ден тези моменти тук, но тогава беше ден само за хора с премиум билети и за преса. Сега ще видите вече колко по-пълно е тук. А не искам да ви казвам какво евентуално става в сподек. Разхождаме се тук, драги зрители, виждаме тук нещо се оверклоква. Виждате ли как гуши? Имаме някакви сериозни охлаждания тук. Тук е StarCraft темата. Сега ще ви покажа малко от по-високо, защото има толкова много хора, че не мога да мине. Определено е доста стакнато. Добре, връщам се от тази страна, тъй като искам да ви покажа още работи. Да се надяваме, че няма да изпусна нещо, което ако онзи ден съм изпуснал. Тук има някакви бутки на Intel, HP, не знам, различни фирми. Ето тук някакви симпатични девойки, които раздават разни работи, изложения на различни лаптопи, различни щурки, които има тук. Продължаваме разходката. Тук разни машинки разцъкват разни игрички. Гем хардстоп нещо. Там обаче играят и някакви други работи. Почти ли седени секси за него. Рада на окаса! Продължаваме напред, драги зрители. Сега в StarCraft има малко почивка. Чакайте да видим дали може да се приближиме малко повече. Тъй като обикновено от почивките се освобождава. Това тук е Blizzard, футката, на която може да си играе Heroes of the Storm. Сигурно сте видяли предния ми влог. Ето това е част от сцената на StarCraft, която утре ще бъде пренесена в сподек, където ще наблюдаваме финалите на Intel Extreme Masters Katowice 2015. Нямам търпение лично аз да преместим StarCraft сцената, т.е. да се премести StarCraft в сподек, защото там не че тук атмосферата е лоша, повярвайте ми, и тук е уникално, но в сподек, омага в сподек, какво става? Продължаваме напред. Разходката продължава, драги зрители. Тук виждате разно магазинче с разни тениски, хедсети, периферии, джойстици. Тук има някаква полска игра, предполагам, с публиката. Затова се отдалечавам малко, защото много силно говорят на полски, пък предполагам, че и повечето от вас не знаят полски. Аз поне не знам де. Тук има някакво изложение на разни компютри, работи. Между другото, сега ще се доближиме. Чакайте да покажа някаква машинка, която бях качил на Facebook страницата. Снимка. Сега ще видим на видео. По-скоро машината е яка. Но какво ефектно е копията в случая? Пише малко. Сега зараз възмите и велики, но ми остатим го за мотиков. Продължаваме. Продължаваме към CS сцената, драги зрители. Само не знам как ще стигнем до там. А там е нещо страшно буквално. Тук. Има много яки промоутърки. Мога да видите разни видеа в канала на Афака ТВ, в които Зинга разговаря с част от промоутърките. Това тук ви го показах и на предния ми влог. Няма да ви го показвам пак. Като ми се развикат на полски, вече малко притръпвам, ако трябва да съм честен. Виждаме тук гейминг, драги зрители, с трипъл монитор сетъп. Вижте го ма някакво прави.
Цепа три монитора, които между другото всички са доста. Ето и машината, на която играе. Четири титана тук върху. След това и самата машина. Ако не сте виждали клад сетъп на четири титана, сега го виждате. G1 Gaming. Very nice. Аз не съм привърженик на много видеокарта сетъпа, защото те повече помагат в тестовете, отколкото в гейминга. Казах ви между другото в предния влог, това Porsche, но то пък тогава не се движише. Чакайте да видим. Сега ще мога да видите как се движи. Защото гледам, че май такава писта се е паднала. О, вижте. Предното влог, че го видяхте, сега тук малко по малко се придвижва. А това, което чувате, драги зрители, тези ръкопляскания се чуват от сцената на Counter-Strike, където е някаква масака. Там не мога да комари и не мога да прелетат. Толкова е стакнато. Толкова много хора има. И да, ето виждате, тук е направо деден. Сега ще пробвам да мина от някъде другаде. А пък, докато минавам от другаде, ще разгледаме още някакви работи. Skill, ESL, лудници. Тук още щадове на Intel, нормално, все пак сме на Intel Extreme Masters. Определено има доста хора, драги зрители. Но да, както казах, днеска е събота, напълно нормално е да има доста повече хора. Първият почивен ден е реално до момента, от дните, в които се провежда Intel Extreme Masters. Драги зрители, от тук хората се опитват да гледат CS. Аз определено няма да мога да ви покажа CS сцената. Виждате ли какво става? Изправям си ръката и пак не мога да се видя края на хората, които искат да гледат CS. Които използват този ъгъл, виждате ли? Защото CS чупи мои вече 1 милион вюера да имам общо в играта и на стримове. Мисля, че усещате тълпата. Пробваме от другата страна, не ни бърка. Тук отново някакви игри се разиграват. Так и вража, мога, че отбър. Отбръзни косплеерки. Често казвам не особено ефектни. Това е лично мнение. Продължаваме напред, драги зрители, но смятам, че няма как да се добереме до CS сцена. Просто видяхте, че е нещо брутално. Честно казвам, за мен е 2015 годината на CS. О, не, там пак са някакви жестоки толкова. Ще го покажа отдалече. Видяхте го в предните ми блокче, но тук е нещо много страшно. Драги зрители, освен да ви дам една пауза, се опитам да мина от някъде и евентуално да се насочим след това към стола. Кратка пауза и продължаваме. Зрители, продължаваме нашето блокче, където вече се намираме тук с начините, в които, т.е. стълбичките, по които може да се качиме в Spodek for Real. Готови ли сте? Нека го направим. Мисля, че ще изтръпваме. То в момента има някаква почивка. 3 минути. Това знаете ли какво означава? Че може да слезнем додолу. Може да се разходим. Това е много добър момент, драги зрители. Това е, оцелили сме перфектния момент. Виждате ли сега какво става? Слизаме си. Само че малко тук не мога да слезнем напълно надолу. Така като гледам. Но ще се опитам да ви покажа каквото мога. Да, от тук май по-надолу, само по друг път може да минем. Но виждате сцената. Добре, имам 3 минути почивка. Това означава 3 минути преди тук всички да са полудяли. Не знам как да ви опиша, драги зрители, това, което виждате. В смисъл, по време на игрите тук всичко е пълно с народ. И освен това,
когато хората ръкопляскат или се забавляват, целият стадион се тресе. Чайте ли, мисля, че мога да слезем още по-надолу. Направо е нещо ненормално. Все пак май не се слиза от тук. Добре, защо така са ни спорили? Трябва да мина някъде. Аха, видях къде. Добре, ето сега ще пропътуваме. Ще го изминем и този път искам да слезем долу, да се доближиме. Да се доближиме в купата League of Legends. Да видим какво става там. Защото е нещо страшно. И мисля, че голям късмет извадихме, че няма, че почивка в момента. Защото в принцип в тази не мога влезете в залата, драги. Е нещо ненормално. Ой, някакви косплеерки. Които изглеждаха доста уморени вече. Така. Опа. Няма да влизаме в туалетната, драги зрители. Изгрешихме. Идваме тук. Сега ще се разходиме буквално. Виждате ли какво става въпрос? Това е сподек. Направо аз оцелих уникален момент. Ама уникално уникален. Може да видите, тук са играчите. Много близко стигаме от тях. Виждате сами колко е масивно всичко, колко е грандиозно. Това е сцената, на която излизат, тук играят. А това, драги зрители, е купата. Тя е много малка тази купа. Направо е ненормално. Не знам какво да ви кажа. Аз ще остана между другото тук. Ви видяхте най-вероятно от предното ми видео. Какво се случише по време на игрите. А то между другото, те между другото почват се 15 секунди. Сега сами ще преценим. Как са нещата? Доста е брутално, определено. Мога да си представя... Смисъл! Гледал съм Intel Extreme Masters доста благодарение на StarCraft, но никога не съм си представил, че на място е толкова голям. Тук е... Джок Смокс, там не ги знам, вие ги знаете. League of Legends, коментаторите, анализаторите. Почват по-малко да се събират хората. А, ето какво следва. Soul Meat, Serdar, G и Tiger срещу Папи Пеплана World Elite. Улица. Добре. Предлагам да се качим отново нагоре. А? Мога да отида да се кача над коментаторите, анализаторите, вие с тях. Тук между другото част от отборите, част от играчите, поради някаква причина се изнесоха. Абе, някаква страшна лудница е, драги. Добре, ще дам пауза и ще се включа отгоре. Драги зрители, в тази си кучена, може би най-високото място в залата на Intel Extreme Masters Katowice 2015 и реших да поделя този момент с вас. А и най-вероятно ще бъде края на моя влог, поради простото причина, че в момента тепърво ще започва играта. Голяма част от местата са празни и това ми осигури възможността да стигна до тук, защото иначе е препълнено с народ. Лично моето впечатление е, че наистина нямам търпение да дойда утре, неделята фактически, когато ще се проведат финалите на всички игри тук и ще мога да гледам StarCraft от тази сцена. Наистина, усещането е на съвсем друго ниво. Просто е нещо, което не може да си представите, ако не сте тук на място.
just get rid of Diana, leave the rumble open, and I think that already. Оставяме още няколко секунди и с това ще приключи този мой влог. Ще се надявам да успея да влогна и утре, ако не успея, това ще е. И естествено ще се видим пак съвсем скоро. Това е всичко от мен в този блог. Чао, чао.